Добро утро от мен, Биляна Гавазова. Вече сте във времето на Чети етикета и ще говорим за пари и за това ще има ли коледни бонуси тази година за всички нас. Сигурна съм, че голяма част вече сте поизхарчили пари покрай голямото пазаруване, покрай черния петък и въобще подготовката за коледно-новогодишните празници. Така че темата за бонусите и темата за това как ще ни се плаща в официалните празнични дни, ако сме на работа и полагаме извънреден труд, със сигурност е много важна за всички. Една особеност има обаче през тази година, годината на COVID-пандемията е, че една немалка част от нас работят home office, работят от вкъщи. И тук възниква въпроса. С какво ще бъде по-различна тази година? Как ще засича работодателя времето, което сме положили като труд? Дали ще положим извънреден такъв или пък ще работим по-малко? Отварят ли се дупки за злоупотреби, въобще за неясноти и въобще кодекса на труда, доколко е адекватен на ситуацията, в която се намираме? За това ще говорим с експерти само буквално след секунди. Първо обаче, нещо много важно, което ще ви напомня. Сигурна съм, че всички го знаете, но все пак да си минем по реда, както се казва. Кои са официалните празнични и почивни дни в календара за 2020 година. И виждате сега, декември месец, разбира се, бъдни вечер, 24, 25, 26, 27 е почивен ден, а 28 е неприсъствен ден. Тук ще почиваме, защото всъщност един от така поредицата коледни дни е 26, той се пада в съботния ден и ще бъдем компенсирани с още един ден почивка, който всъщност е 28 декември. Разбира се, 1 януари, след посрещането на новата година за 2021 година, също ще бъде неработен и официален празничен почивен ден. Затова обаче, дали ще има коледни бонуси и как всъщност бизнесът ще подходи тази година? Останаха ли му пари след толкова кризисна година, в която наистина имаше страхотни предизвикателства? Много хора загубиха работните си места, а много голяма част от бизнеса също загуби много, много пари и средства. За това ще говорим с Томчо Томов, директор в Българската стопанска камера, който ще ни представи специално изследване, направено по поръчка на BTV. По традиция, всяка година говорим за това какви са нагласите на бизнеса. Ще има ли коледни бонуси, господин Томов, в тази година за нас? Здравейте! Ще има коледни бонуси, но има известни така различия. Кризата се отрази върху бизнеса. Така, аз че виждам тук едни проценти, да. И да ви кажа честно, виждам една много сериозна амплитуда. Тази година хората или по-скоро бизнесмените, работодателите, които са казали, че няма да дават коледни бонуси, са в пъти повече в сравнение с 2019 година, да кажем. Вие кажете така. Процентите ги обобщете. Някъде около 43% са заявили, че няма да дават. 41% искат да дадат, но нямат финансова възможност. Да го направят 2% казват, че не считат за... Сега, 43% виждаме от графиката и нашите зрители, предполагам, казват от работодателите, че няма да дадат бонуси. Това е три пъти повече от миналата година. Защо? Каква е причината? Причината вие споменахте в началото. Това са последиците от финансовата икономическа криза. Не ви останаха пари. Криза, свързана, да. Преди всичко това са намалени приходи от продажби, проблеми с ликвидността, стремеж на фирмите да съхранят работните места, да съхранят нивата на заплащане, за което им трябват средства. Проблем е и неясното бъдеще, невъзможността да се прогнозира. Да се планира и прогнозира. Да, друг важен въпрос. При какви условия бихте дали коледни бонуси на своите служители? Виждаме сега, че 41%, както казахте преди малко, биха искали, но няма да могат да си позволят. При добри финансови резултати на фирмата, след внимателна преценка на приноса на всеки работник и независимо от финансовите резултати, казва 9%, а 2% при никакви условия не биха дали коледни бонуси. Сега ще видим и още една графика, която ще коментираме. Какъв тип коледни бонуси предвиждате за вашите служители? Много ви моля, това е много съществена част за всички нас. Какво ще получим? Големия процент какво казват? Големия процент, това е една тенденция, която продължава да бъде устойчива. Ще се дават предимно финансови стимули. В парична форма. Проблема тази година е, че
по-голямата част от работодателите, виждате 70%, ще дават така сравнително минимален финансов стимул в размер на 20% от работната заплата. Сега месечната. Ще видим и тези данни. Какъв процент от нетното месечно възнаграждение възнамерявате да платите под формата на бонуси? Това е следващия въпрос. И действително до 20% от възнаграждението, точно казват така, над 60% от запитаните работодатели. Сега виждаме, че ще има и такива, които ще дават до 100%, 12%. Да, тази тенденция се съхранява. Да кажем, в кои сектори са тези, които там, ще дават големите пари? Печеливши, където не са засегнати толкова от кризата, където имат съответните традиции. Това са, естествено, IT сектора, някои в преработващата промишленост сектори, строителството, имотите, търговията с имоти. Тези сектори за сега не са понесли тежки финансови загуби. Обикновено част от работодателите дори са малко по-изобретателни, ексцентрични в подаръците, които правят, екскурзии в чужбина някъде или почивки екзотични. Да, предвид да. Пандемията тази година ще има ли такива ходове? Ще има някъде, виждате съгласно графиката, че се предвиждат около 8% да има и ваучери за туристически почивки, да, екскурзии да в чужбина, ваучери за храна също около 7%, 8% ще бъдат давани. А подаръците са под формата на така продукти от първа необходимост, фирмени подаръци също, които могат да ни свършат работа. Могат да вършат работа, да. За секунда, по-скоро за минутка, ще приключим разговора с вас до тук, за да можем да обобщим нещо много важно, да покажем отново на нашите зрители, обаче как ще се изчислява и как ще се плаща работата ни в официални празнични дни, тогава, когато полагаме извънреден труд. Сега ще ви припомня, защото наистина това е важно. Отново ще видим кои са всъщност празничните дни, за които говорим и за които ще има плащане. Припомням ви, 24 декември, 25 декември, 26 декември. За 28, разбира се, също ще има тук допълнително плащане, но под каква форма ще видим след малко. И разбира се, 1 януари 2021 година също. Сега вижте сметката, тя е много важна. Ще има и разяснение от експертите в студиото. Възнаграждението за деня, ако работите на официален празничен ден, ще се оформя по следния начин. Ако просто сте по график и работите на официален празник, ще получите удвоен размер на дневното си възнаграждение. Но ако, освен че работите на празник, полагате и извънреден труд, т.е. сте извикани извънредно и не сте в график, тогава ще получите 400%, т.е. 200% плюс 200%. Два пъти се удвоява дневната ви надница или възнаграждение, съвсем най-общо казано. И още сега, как ще ни се плаща работата в почивни и неприсъствени дни? Говорим тук конкретно за 27 декември, януари и 28 декември в понеделник, който е неприсъствен. И така, виждате, по принцип, казват от Главна инспекция по труда, тъй като това са техните данни. А за тези дни, по принцип, работата е без увеличение, но ако полагаме извънреден труд, тогава не по-малко от 75% ще получим увеличение върху възнаграждението за деня. Какво означава това и въобще как ще се случи плащането, особено ако сме в домашни условия и хоум офис? За това ще говорим сега отново с господин Томов от Българска стопанска камара и Тодор Капитанов обаче от синдикатите от КНСБ при нас. Добро утро! Добро утро! Господин Капитанов, първо към вас ще си позволя. Моля ви, дайте ни конкретен пример, за да могат хората много ясно да разберат тези проценти, как точно се акумулират и прехвърлят върху тяхното възнаграждение. Много простичък пример да дадем. Тази графика, която показахте, може да бъде обобщена в следния пример. Ако един човек работи на дневна база за 50 лева и трябва да работи на Коледа или на Нова година, съответно той получава първо среднобрутното си възнаграждение за деня, второ, удвоеният размер за това, че работи в празничен ден, т.е. вече стават 100 лева, и удвоен размер за това, че работи извънредно. Ако работи извънредно. Ако обаче работи извънредно. Т.е. ето как стават, от 50 лева стават 200 лева. Ако... Стигаме до тези 400%, които всъщност казва Главна инспекция по труда, че можем да получим. Да знаят, че минимумът, който трябва да получат, когато работят на
в празничен ден, това е двойно увеличение на тяхното възнаграждение. Сега ние даваме тези суми, но трябва да кажем, че това са суми без отдръжки, без данъци, това са брутно чисти пари. Господин Томо, ще се дават ли тези пари? Знаете ли, много хора ни споделят обаче, че всичко това, което си говорим с вас тук, е само на теория, на практика се случват нещата по съвсем друг начин, особено в частния сектор. Трябва да се дават и ще се дават тези пари. Там, където има нарушения, трябва да се носи съответната отговорност. Закона регламентира тези неща. Правото на хората е защитено. Работодателите са длъжни да плащат извънредния труд. Господин Капитанов, вие като част от синдикатите обаче какви сигнали получавате? Да, трябва, казва и бизнеса, но случва ли се наистина? Плащат ли ни? Не само бизнеса го казва, това и закона го казва, че и кодекса на труда, да. И кодекса на труда, разбира се. Въпросът, който предизвика проблем, е това как се изчислява този извънреден труд и дали се изчислява. Много често се заобикалят тези законови изисквания и работниците остават да работят повече, без да са спазени предварителните изисквания за това да се случи по административен ред. Така, сега, много голяма част от нашите работят обаче от вкъщи тази година. Това как ще промени нещата? Ако работя от вкъщи на официален празничен ден, как работодателя ще засече колко часа съм работила, дали съм положила извънреден труд и съответно колко трябва да ми се плати? Господин Томов, това предизвикателство ли е за бизнеса тази година? Това е сериозно предизвикателство и не само за бизнеса, изобщо и за нормативната рамка. Работата от дистанция е уредена в кодекса на труда, но някакси е пришита към... Сега ще видим една графика, само за да прочетем наистина и зрителите да видят, че действително е уредена работата от вкъщи от дистанция в кодекса на труда. Обаче, вие казвате кое? Не е ясно. Е пришита към останалите клаузи на кодекса. Казва се, че при конкретни и специфични случаи се прилагат останалите аспекти на кодекса на труда, но има много специфични неща, които трябва да намерят и нормативно решение, а и въпрос на практика. Първо, извънредният труд, съгласно кодекса на труда, се отчита в специална книга и се регистрира, но тук при работата от дистанция ние имаме относителна автономност на служителя, имаме свобода на служителя. Тук не са същите условия, както работодателя предлага да се положи извънреден труд в съгласието на работника и служителя. Освен това, имаме задачи, които се спускат, които могат да са с реални срокове, но могат да бъдат и с нереални срокове. Така, сега, иска работодателя от нас да бъде свършена конкретна работа, господин Капитанов, без да е ясно обаче дали ние ще се справим в рамките на 8 часов работен ден. Ако ние работим извънредно от вкъщи, как ще се засича това? Възможно ли наистина да има злоупотреби или не плащане на труд, извънреден труд, който ние полагаме? Първо, отново ще се обърна към кодекс на труда. Начините на заплащане се уреждат навсякъде еднакво в България за всички работещи. Тоест няма значение дали работят. Всички знаем как се работи от вкъщи в момента. Длъжни сме да вдигаме телефона по всяко време, не са регламентирани почивките, кой как засича, от колко до колко работим, колко часа, дали след това, когато детето заспи, не продължаваме да работим. Дайте ни малко яснота наистина. Този пример, който казвате, са едни от малкото капани на така наречената свобода на работа вкъщи. Работата вкъщи практически превръща нашия дом в 24-часов офис, където и психически, и физически ние сме на работа. И винаги има някоя неизпълнена задача, винаги има някоя една нова задача, която... По-малко или поставаме... повече работим в къщи, тъй като това е една много голяма дискусионна тема. Ами, различно е. Капана тук е хората да не работят повече, отколкото трябва да успяват да си налагат такава дисциплина, както се налага. Ако се наложи да работим повече, как сигнализираме бизнеса? Създава се усещането по нашите изследвания, че се работи повече. Хората дават обратна връзка. Бизнесът казва повече, чувства, това е добре. Да, че чувстват, че работят повече. Бизнесът казва също и, че работи по-производително. Ама ще получим да по-малко коренни бонуси. Вие казвате, бизнесът казва, хората да, работят но, повече от къщи, но ще плащаме по-малко бонус. От хора и всичко зависи от финансовото състояние. Извънредният труд ще се плаща ли обаче коректно по така действащия кодекс? Извънредният труд трябва да се регистрира по няколко начина. Първият е технологичен, свързан с информационни и комуникационни технологии, специализиран софтуер. Това е несериозно да се говори, че сложат камери в домовете на хората и така нататък. Говори ли се за това наистина сериозно? За камери в домовете? Някои има ли работодатели? Да, има ли работодатели, които биха сложили
сложили наистина или са слагали камери? Не, по-скоро трябва да създадат информационни портали, електронни портали за управление на изпълнението, за бази данни. Трябва да се мисли за това, което не е решено, да се мисли за сигурността на информацията. Изобщо да се отчита колко време служителя пребивава в тази среда. Моля ви за секунда само да ме чуете. Никола Николов е споделил нещо, което по темата, разбира се, се включва и казва, като цяло идеята за промяна е хубава, очевидно, имайки предвид кодекса на труда, но законодателството допуска извращения, непризнаването, неплащането на извънреден труд трябва да се криминализира. Наистина, трябва ли? И всъщност как ще се действа, ако не се спазват условията на плащане? Законът предвижда санкции на работодателите, които не изплащат извънреден труд, но всички тези неуредици, за които става въпрос и зрителите и господин Томов, които говори, те могат да бъдат уредени чрез колективно трудово договаряне между работниците и работодателите. Има ли нужда в момента от прецизиране на текстовете, от допълнителни текстове? Има нужда. Аз мисля, че и специално за работата от дистанция, не само за извънредния труд, възникват и много други въпроси. Трябва да има някакъв поднормативен акт, наредба, която малко по-добре да по-внимателно да регулира тези въпроси. Как ще се доказва, че е положен извънреден труд? Тук стои въпроса дали е достатъчно добре организирал времето си служителя. Стои въпроса също по-опитен служител. Служител с по-добри компетенции може да свърши по-бързо работата. Така, господин капитан, да обобщим на финала, дайте ни така вашия съвет към зрителите, как да действаме, ако работим на официални празнични дни, така че да защитим правата си. Не става въпрос дали работника самоорганизира, как работодателя го организира, защото ако работим в един онлайн магазин и през деня нямаме поръчки, това не означава, че през целият ден не сме били ние на работа. Съветвам работодатели да направят организацията с работното време, дали било с препоръки, с някакви политики вътрешни, защото наистина е опасно извънреден труд, полагането му в пандемична обстановка, в обстановка на изолация и предизвикана с бърнаут, това наистина би могло да бъде опасно за здравето и за обществото въобще. Една реплика. Само работодателя организира, това е факт, но тук не трябва да забравяме, че се работи в домашна среда. Добре. Тук действат много разсейващи фактори. Има, разбира се, и деца, които не могат да ходят на детски градини, проблеми, на училище. Освен това, има много сериозното и въпроса и за оценката на риска, който инвестира в тези. Добре, благодаря ви много за оценката на риска и още за тези промени. Ще продължаваме да говорим в следващи предавания. Надявам се, че нашите зрители са получили малко повече информация за това какви са правата им. Бъдете активни в социалните мрежи и останете сега с тази сутрин. Антон Хекимян, продължаваме.